И така, здравейте хора! Днес ще разгледаме това контейнерче. Не знам, от един магазин си го взех. Отварям. Тук има червена близалка. Имам зелена. Пукащи бомбони. Имам 4 пакетчета с пукащи бомбони. Тук сега ми трябва това, аз го разбрах. Трябва това да напръска самият контейнер отвътре. Трябва да звучи малко странно. Трябва да насложим малко прах. Слагам толкова прах. Ще напръскам с още от това нещо. Сега, доколкото разбрах, трябва да сложим пакетче от пукащите бомбони. Чакайте, че нещо. Аз почти съм го. Така всичко съм. Малко. Нещо. Малко само. Ето канал. Това е било вкусно. Аз обожавам. После ще трябва да си чисти целия сетъп. Но сега да си отворим едната ближалка. Не, аз не мога. Тук трябва да отваряме, защото очевидно странен вкус. Това е ужасно. Ясно да знаете, не го пробвайте, по-добре си яще. Така, по-добре си. Сега ще пробваме и тези пукащи бомбони. Ще ме видите след секунди, защото искам да се изчиста целия сетъп, защото си го и намокрих. И ето ме пак, мене. Само този път не искам хич да си мръсна целия сетъп. Това е уникално. Чувате как пука. Няма повече. И чао от мен. Трябва да се видим в следващото видео. Извинявам се. Разбрах, че това е метро.